Днес послание радио и телевизия Делта има удоволствието да ви представя любимия комик на България, Шегаджия номер едно, Димитър Тожаров Шкумбата. Здравей! Добре дошъл в Русе! Добре заварило. Само като се погледна и ми става смешно. Честно ти казвам. Съ съжалявам, че така не е вкъщи. Не сте... И нами като ме погледне и става сериозно. Аха. Наистина. Наистина. Ти си от Петрично. има ли нещо, което да те свързва с нашия прекрасен град? Ами много приятели имам в Русия дълги години. Аз тази година правя 42 години от е, сценичната си дейност. Сериозно, от, е, да. сериозно дълголетие и е това. Толкова години съм идвал в Русия и толкова пъти ще идвам, се надявам, ако съм жив и здрав, че е, всичките промени, които стават тук, сякаш аз съм русенилия. Много се радвам да го чуя. Ти си човека, който разми, размива хората до сълзи, но. Какво теб те размя истински в последно време? Има ли такова нещо в тъжната ни действителност? Ами, какво ме размя? Ма така от сърце. От сърце. Да, да, знам, ние хората, които се занимаваме с хумор и извън сцената, сме сериозни хора. Кога от винаги аз... е тъжен, както казвате да, шеф. Да. обикновено, аз гледам с призмата на усмивката винаги. Не да се засмея, но нещо за да взема и да вкарам в спектаклите, които правя. Съм видял много такива неща. Примерно, ситуации, аз така и работя, някоя ситуация, която видя. Преправям я вкарам да, в действие, да, значи е една да. бабичка в метрото в София. Аз не съм се качал в метрото в София. Реших да го видя. И се качих в метрото и е една много възрастна жена попита един, който проверяваше, нали сега там, кой е с карта, кой е с билет. То беше спрял под земята. Явно този човек беше с чувство за хумор, защото бабата каза, защо спряхме под земята? Той рече ми, госпожа, една крава е на релсите и изчакваме да да стане. Обаче бабата чувства за хумор, сигурно. Да. Но рече, е толкова сли крави имата, че се спирам и се засмях и го вкарах в спектакъл. От живота има толкова да. смешни неща, които човек трябва само да ги погледне от тази страна и да не му е тъжно. Mm -hmm. Сигурно много пъти си го казвал, но аз съм пропуснала. Откъде идва този пряко шкумбат? Значи, аз това ще го напиша като табелка тук, <laughs> за да се чете, защото ми е странно, да. но ще го поясня. Не е задължително всеки да познава дали е актьор, дали е. Нали, не е задължително, всеки дори да те познава. Аз а, черпя хора, които като пътуваме с България, някъде някой ме види и казва, ти знаеш ли това, кой друг ме гледа и вика не. И го черпя този човек, защото срамота е всички да те знаят. Това ще излезе, че ми има на портрети, нали, по Тоест, туалетните. Ти, се радваш, като не те познаеш. Но, но ще поясня, ли? да, но ще поясня. Еми, защото винаги е кажи нещо весело. Днес в, в Руса се случи три пъти. Три различни поколения ме срещнаха. Както вие започнахте, вие сте един от най-любиме, кои казва, веднага има отговор, кажете другата шигичка. Шкумбата Шкубата е от, къде? от Пиринския край. Аха. Аз съм от Петрич, казах, каза. Да, да. И там на гердана на ракията, 64 градусовата, по нашия Аха. край ги правят сигони. Да. Гердана на ракията, като тръсна човек, го наричат шкумба. Това означава серт. Как да го серт. преведа на български? Да, македонците са серт. Тоест да. ти си македонец. Това е дошло от баща ми. Пак ще uh -huh, го поясня. Да. Баща ми е бил футболист лека му пръст, на терена е бил невероятно mm. е, кибрития. Да, да. И оттам са му викали шкумба. Даже има песен, аз не знаех, после ми казах, mm. аз кол съм на шкумбата, о направи гола. свирате да, да, е още музикант. Интересна история. Аз съм шкумбата и така нататък ще Во, Какво мислиш за състоянието на българския футбол към момента? Макар, че те нещата взеха да се пробуждат. Ето и нашия Дунав вече ами аз... е в А група и печели победи. Имаме нов реновиран стадион а, в Русе. Аз не с се познавам даже някои от моите футболисти тук. Така ли? От това, че ага. идвам тук. Но съм щастлив. И за Дунав съм щастлив. Даже когато срещна хора, каза Маре Дано, ви гледаме в шампионск. Защото Русе и Дунав Русе М -м. и и това, което става тук, показва, че не е необходимо да имаш огромните милиони или милиарди, да. за да бъдеш най-добри или най... Ако нещата се поставят да. правилно, аз съм щастлив за... Трябва за дълно... да има известна доза ентусиазъм. Естествено, така и... е да. било. Угу. Значи аз ще кажа пак някой, ако ни гледа си слушай, ще кажа, пък ни занимава с миналото баща ми, като футболист, който е играл в националния отбор. Угу. С Иван Колев, с Аркаров, както и да е са играли на стадион Юнак, който е бил с... сгория, гория, той така казваше. Да. Та, нямало и трева. Да, да. И той е тичал 10 километра, за да не закъснее за тренировка, след което са си тръгвали. И не е говорено за пари, а са били велики футболисти. Последната песен, с която закрих предаването си днес, беше «Не всичко е пари, приятелю» на Лилия Иванова и действително е така. А, когато работиш с ентусиазъм и с желание, идват и парите. Но Разбира не трябва се, да са на, е място, нали? не, са на първо място. Не, ако са да. първо. първо. Бил съм свидетел, пътувам по света. Аз правя шоу на четири език: на немски, руски, френски. Ай, това е следващия ми въпрос, ти направи си полиглот. Не, полиглот, стечение на обстоятелствата, като малък учих френски. В родния си град, имаше специализирана паралелка. Смеяха ми се и ми се подигравах, че его е М -м. Тоя. А, В технически университет, който Мейто, но сега да. Да не рече, технически, М -м. продължих с технически френски, нали? Да. След това минах през немски. Две години бях в чужбина. А, немски и английски са много близки, който се занимава с езици. Те кажа, руски че, егол, че като научиш един-два езика да. и след това лесът се руски е сел, от деца. Да. И оттам нататък шоуто си ми е... Някой каза, е, ти си добре, че си сам, че пътуваш. Пътувам и за мен е щастие, аз продължавам да пътувам. Mm. Бях в Брюксел, бях в Москва, бях в Лондон. Сега се обадиха, пак заминавам за Лондон, бях в Копенхаген. И Там пред българска публика? На някои места пред българска публика, но на някои места, като в Марокко, където работех на Френски в театър да. Мохамед Пети в Казабланка, mm -hmm. публиката беше чужденци. Аз си я правя на Френски, разбира се, програмата, и чух от публиката – Шкума, кажи нещо <laughs> на български! Маракеш, древната столица на Марокко. Маракеш е невероятен да, червен да. град. С... Де да знам, аз се радвам, когато пътувам и благодаря на... Дадо Божие, че, че ми е дал тази възможност, чрез тази професия, да обикалям и да виждам неща, които иначе няма да мога да ги видя okay. въобще. Това ми е дал и аз до ден днешен, макар че съм на 63 вече, аз имам им чувство, че съм по-млад от брат Пит, духом, говоря сериозно. Хубаво е, че благодариш, хубаво е, да благодарим, нали? Разбира За се. нещата, които са ни дадени. А, ти го спомена, ти си от първите комици, а, които следват западния модел на One Man Show, аз го наричам Сам юнак на коня. Да. А, това защо е? Трудно ти е да работиш в екип? Не, никога ти не ми е било да работиш сам. трудно да работя в екип. Да. Преди много години, по време на развитието социалистическо общество, се снимаха телевизионни програми, гледах ги. Значи, mm -hmm. а, това да работиш в екип е да си актьор, който да участва на щат в определен театър. Mm -hmm. Аз съм го правил тогава. А, не на щат. Yeah. Преди няколко дни с комиците снимахме нещо заедно, което те първо ще се гледа до края на май. Но аз съм свикнал като сам още от времето като малък. После като студент излизах сам с една китарка. И си правя нещата сам. Пиша си ги преправям си ги, пробвам ги, както това ще стане на 10 май сряда в НДК, в Студио 5, където публиката е около 200 човека. Аз пускам нови неща, всичко се снима, за моя после да ги гледам, да проверя къде реагират най-добре, да да знам. Сам юнак на коня е добре, че аз отговарям за моите действия, това е уникално, което правиш, особено и че си автор на всички тези скетчове. Винаги съм се питала как измисляш един вид, но ти ми подсказва отговора преди малко от, от, от живия от живот, живот. От живот. Да. И сядайки, а, а, аз винаги гледам нещата с усмивка. Може би <laughs> не съм нормален, да да знам, но пък кой е нормален. Като ме питат кафето ви какво да бъде дълго късо или нормално, казвам, няма нормални вече. Дори в гробищата понякога стават смешни неща. Луди неща, Луди неща, неща е, дали? Ще дам пример, ако мога. Да, разбира се. А, с мой приятел от години, живеещ в чужбина, дохме тук и в централни гробища в София, търсим гроб на негови роднини. <сък> Правим грешки и минаваме през там, където приготвят хората за погребение, <сък> нали, тази да, зала, не знам ни какво. <сък> да, да, да. Възрастен дядо, лека му пръст, слагаха цветя, млади, за мен е млади на 25-30 години, такива. <сък> Момчета и момичета се обърнаха и ме видяха. И се засмяха. И казах момчета, грехота от Дядо, дядо е починал, ние не мога да го върнем, но вас като ви гледаме, ни става смешно, както ти каза. Кажи нещо весело. Дръпнахме се, казах нещо, засмях си, казах. Това е живота, реалния живот. Живота така. продължава. Да. А, аз много харесвам един цитат на Курт Воренгът, За да работите при нас, не е задължително да сте луд, но помага. Аз така ги каня на спектакъл сега. Да. Днес пошла и радио и телевизия Делта. Имам изключителното удоволствие да разговарям с Димитър Тоджаров в Шкумбата. А, наистина много се забавлявам. А, ти спомена, че ти завърши си завършил МЕИ. Работил си в Кремиковци като да. електрошлосер. Ами тогава... А, това е твърде далеч от шоу-бизнеса. Как ти се получава? Ами, как ти не, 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 се получи тогава? Беше... Тогава аз завърших да. като инженер да. и трябваше да работя тогава. За да работиш като човек, роден в Петрич, нямаш софийско жителство, трябва да работиш в тежките производства. Младите няма да ни разберат, защото законите бяха такива. Без софийско жителство. По разпределение. И аз за да живея, защото София, мамо София. Е център на просветата, за да може човек да участва в този вид бизнес. Случайна ли е беше какъв грешката? да бъде. Не, случайна, да. Не, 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 няма случайни неща. Но трябваше да съм там. И затова работех. Но защо като електрошостър? Защото нямаш право да работиш като инженер. Да. Защото не съм жител на голямата столица. И от тогава. Да, Затова тато време тук имам един въпрос, ти тогава издаде доста а покривни касети няма човек... Не ги ме... издавах, хората да, ги презапитваха. Вярно, да. Аз, верно, аз, аз верно, ги бях ще си не си ги издавал. в момента щяхте да. да ме знаните от Лондон, <laughs> как се чувствах? Ще да съм човека с... <laughs> Всички помним, о, мами, о, мами, мами, блю... Продължавам <laughs> да я правя, да. карат ме да я правя. Но аз тук искам да наблегна на първата ти легална аудиокасета, с много интересно заглавие. Първо, частно, честно, нелегално радио. Да. Защо радио? В този ред на мислите да те питам, смяташ ли, че магията на радиото ще оцелее при тази инвазия на интернет напоследък? Разбира се. Аз като радио човек. Не, разбира се. Нещо оцелее, ще пребъде в вековете. Ползвам заради... Да. Това. Защо? Защо? Защото интернет е място, в което човек може да намери информация каквато и да е. Но когато някой му поднесе качествена информация, той знае къде е и той я търси. Така че, зависи от радио. Има радиопредаване, mm. които може би никой не слуша. Защото там не се казва нищо. Зависи кой ги прави съм сигур. Значи ние, когато мога да направя реклама на колегите от Дарик радио, нали? Да, разбира се. Защо? Защото не. ние правим едно шоу Дарик кафе. С Михаил и mm -hmm. Евелина Райчев, там участва и Мироненков, бившия министр на Здравоопазването на служеб. Слушала съм това разбира приятел, се. Така. Ами хората ни звънят от какви ли не точки на света, в които стига да. радиото и участват и си говорим. Значи, обикновено, когато се съберем, между 8.5 и, и 8.30, и хората в София са спрели и се смеят. Комуникацията е важна. Това, това е важно. Важното... В интернет няма комуникация. Разбира се. Няма интонация, няма настроение. Още нещо. А, айде, в радиото можеш да изложиш, но то може да се хване. В смисъл, ако а, да изложиш с информация, говоря. Mm -hmm. Но не, когато има директен разговор. Там da. ще те усетят слушателите. Докато в интернет ти не знаеш кой ти поднася информацията, защо ти mm -hmm. я поднася тази информация, какво цели с нея. За мен интернет е място, в което мога да си комуникираме mm -hmm. по-бързо. Дали чрез имейли или я си чатим. Но не и мястото на истина. Радиото е магия още повече заради гласа. Когато няма визия, е много такова магнетично усещане, да слушаш само гласа. Разбира или? се, имаше в българско yeah. национално радио, сигурно още го има един, един блок, Нощен хоризонт. Страхотно. Слушали сме Косо Тилев. Там... Те скоро бяха с да. Пунчев. Имаше годишни. На и ги и Пунчев, слушах. И аз да. пътувах. Аз пътувах mm -hmm. и ги слушах. Аз участвах в това радио. На по един-два часа и знам каква магия. Не може. Това ще го има. Да. Докато се готвих за този разговор, научих, наистина не знаех, че си прижал 12 тежки катастрофи, в три от които си бил на косъм от смъртта. Въпреки това, чувството ти за хумор не е изчезнало. Ето, не изчезна и в болницата. Аз последния път, като се свестих и се видях в кабели, тръгнах да ги свалям. Лекарите казаха в Пирогов, къде бе, викам, трябва да Бързам, че имам работа. А, ще разкажа, защото е смешно. Ето, аз да, не, разбира, съм го разказ... да. не съм го вкарал в спектакъл, да. обаче. Аз лежа. Сега Веч... в интервюто. Да, вече съм дошъл тук. Съм се върнал на... Да. на Земята, за да продължа земния си път. И говоря с този лекар. Абе, вие, защото вкараха човек и започнаха с електрошок. Да. Така са правили и на мен, но аз после разбрах. И когато го поднесоха, той почина, и го занесоха там да оформям да документите, и той стои при мен и какво гледаше, Викам да попитам. Вие сте като гара разпределителна, бе, хора. Тук на един му пишете за надолу, друг за нагоре, той за да се смее. И вкараха баба, която изглеждаше мъртва. Започнаха се електрошок и той каза, виж сега какво става. Ние се опитваме да помогнем на хората, нали, mm -hmm. като специалисти, лекари, но този отгоре решава дали да продължат пътя си или не. И аз okay. го виждам. Туп, туп, туп. И бабата рече, ох, плеснаха я, сложиха я до мене, нали, там са ни завески има отгоре апаратите и каза, чуваш ли, Георгия, чуваш ли? Да. Сложиха я до мене и тя каза, студено ми. Аз я погледнах и викам, Георгия, здрасти. Тя вика, ти пък кой си? Викам, знаеш ли защо ти е студено? Защото ни разровиха и ни взеха от делата. Донес ходила тя се засмя, и там има място. Трехотна да история. Днес сме. пошла и радио и телевизия, делта с голямо настроение, разговарям с Димитър Тоджаров в шкумбата, той иначе не би могло и да бъде, ти е деноносно и страната за твоите участия. Какви са ти отношенията с Кат? Имаш не ми... ли сблъсъци с тях? Не, не на младини, да, карах нормално сигурно за всеки млад човек. Сега даже се опитвам, не само, че спазвам и да карам и другите. И говоря mm -hmm. за това, че трябва от нас зависи това. Имам а, случки, в които те те спрът за проверка, нормално. Yeah. Познаят ме, излезна отвънка и 20 минути се смеем и си говорим за живота. Yeah. Те са това, че е човек с униформ. Yeah. Всяка професия си носи. Ако си влязъл в нарушение, опрощава ли са ти? Фишове. Ами, случи ми се не да... Не. Плащам съм си глобите. И плаща. сега си ги плащам. Ако някъде, защото има случаи, ето обръщам се към служителите на КАТ. Тези, които поставят знаците, пътните знаци, трябва първо да мислят, после да ги поставят. Ще дам пример. Што? Град Видин. Аз влизам в Град Видин. Mm -hmm. Има ограничение 40. Пътя не е двоен. Да. Пред мен е една каруца. Mm -hmm. Аз кога след каруцата, ще трябва кой знае колко време да стигна до центъра на Град Видин. Аз давам ляв мигач, потеглям и в момента, в който трябва да изпреваря, съм стигнал 55, само за да изпреваря. Mm -hmm. И влизам пак на 40, отсреща штрак и си получих частитката. Еми, снимка. Аз се радвам, че да да с снимки, снимки струват скъп. Трябва да има правила. Трябва да има на тази каруца. Случва се. И никой да не прави изключение за да се не, спазва. Не, не трябва да се прави. А вярно ли че в Петрич си бил съсед с Ванга? И това е вярно. Аз, съм Аз не го наричам нито на Леля, нито Баба, просто da, Ванга, да. Вярно и още съм съсед. Вед се казва смисъл. Da. Не, няма... А, сега е на Рупите, там и е гроба. Говорили сме си, като малък съм пресичал през двора. Кое е най-важното е най нещо? Най-важното кое нещо, което ще... съм запомнил, защото да. ние сме си говорили за живота. Аз не съм отишъл да. да питам какво ми предстои, да. как ми да. предстои, макар че някога човек. ми е казвам. Да. Тя, тя беше мъдър човек. Mm -hmm. Тези думи аз ги казвам някъде, като ме питава нещо за баба Ванга. Баба Ванга каза следното. Велики на Земята няма. Така Велики на Земята няма. <laughs> Тебе те вкарват там с нещо, което други ти взимат. Така че не, не лети yeah. нагоре, го нищо. Тя ме кара yeah. да, да се занимавам с това. Даже тя ми каза, предстоят тежки времена, mm -hmm. твоята работа е да размиваш хората, продължавай и не опитвай нищо друго. Може би просто някои хора се изживяват като велики и yes. това им доставя удоволствие. Е, на мен ми е смешно да, да А, ти много си базикаше тогава с Тодор Живков, това не ти ли е създавало проблеми? Е, естествено, че е създавало, после да? съм разбрал. Uh, значи, тези касети, които правихме като студенти в 83-та, да. дето най вече при Коси Тилев и Пунчев, като бяха, някой се обади от щатите, вика, и каза, едно време се разпространяваха касети с Тодор uh, Живков. Mm -hmm. Нали, сега как се процедира за свободата на словото, се говореше. Да, това да, беше да, в този ден. Uh, uh, не е било доказателство. Касетата а, тогава да. не е било доказателство. Все пак е имало някакво правосъдие, защото можеха и без доказателство така, да ти но, навредят, нали? Но един от онези служители, да. в днешните времена, като го попитах защо не сте ме прибрали? Его е къде е бел. Mm -hmm. Той каза, ние ти знахме кътните зъби. Даже имаше решение. Той човек в момента работи в София, той е много възрастен, но той ми ги mm -hmm. излезе Да. Yeah. Но, тези записи и на Радой Ралин книга, аз не се величая, не се сравнявам и с Радой, да, разбира да. се, бяха доказателство навън, че при нас няма цензур. Mm. Те бяха предста Тоест, да, да. това ме де да знам. Заблуда на врага. Да. Нали? А виждал ли си с него на живо? Ми бяха ни арестували веднъж, за да изнесеме програма. Mm. И ние изнесохме програмата. И аз тогава две минути разговарях с Тодор Живков. И то всички го знаят. И Защото каза? охраната ме хвана отстрани. Mm -hmm. Ми заведе. и казаха, Дорога Живков иска да говори с вас. Казах, тък му ще го питам някой. И ли? Няма, няма да питаш нищо. Изтръпна ли? Застанах? Не, няма защо. Не. Всички сме хора на... Да, Всеки е роден свят. от майка. Ако някой <laughs> от баща, ще му свали шапка, деца mm -hmm. вика. Макар че има такъв филм с от Шварценеггер, но това mm -hmm. да, е да, да, комедия. Okay. И въпросът му беше, вярно ли е, че сте инженер в Кремиков? Вярно ли е, че сте инженер в Кремиков? С казах да. И работите, като какъв казах да. Отново се догазва, че в България никой си не гледа работата, вървете и ги веселят. Това сякаш беше и присъда, да ви кажа. Да. И след това на другия ден ме срещат. После <сък> говори с този към наши си работи. Но това е минало, трябва да гледаме напред сега. Ти признай, да последък, все по-често срещам хора, които на усмивката ми отговарят с усмивка. Как се справяш с тези начумерени люде? Съжалявам. Навсякъде. Аз не мога да се справя, аз не съм длъжен да. да спирам някой на с е негативизъм по-скоро да. въпроса как, как с негативизма? Да. Аз аз го разчупвам. поне тези, които идват, mm. това си излизат и, и плачат от смях. това е факт <laughs> и и се радвам че го прави, и че го. Не става въпрос с да. сцената обаче. В, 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 в живота също да. има място за усмивка. Да. Аз съм виждал една жена върна, която страшно сериозна, ме засечена на поштада. Mm -hmm. Спря си и си? Казах, аз съм, мама, зависи. Ако сте със съпруга, не ви познавам, за да нямам бой, един мъж се засмя. Да Тя каза, ти спаси брака ни. Аз също шашнах. Нали? Да. не ви познавам, аз не, не, се... Его, Е, го мъжа ми, нека ти каже, събота шахме се изпопребиеме, като всяко семейство ние се карахме. Как извади прехосмокачката, скандал и те дават по телевизията. И каза един вид, спрях прехосмокачката. Спряхме се, караме и чухме вица. И се засмяхме и двамата, и да не тръгна по друг начин. Ей, това е смеха. Това е. А, а като представител на зоня Везни, успяваш ли да постигнеш баланс в живота? Еми, да... старая се да го постигна. Обаче дали успявам, ще кажат другите. То това не е лесна работа. А остава ли ти време за любимата ти игра на табла? Не, аз игра табло и тенис, двете тата. Тенис... тенис на корт? На Куцам, но съм един от най-добрите тенисисти. А, с, даже веднъж поканих... С Бойко с поканих, Борисов а... играли си? Ще играем на 28 май сега. Пак играл съм, но то е по Ще браво. А, ще играем по двойки, има да. такива турнири. Ние се засичаме, но аз съм вече на години, но има такива турнири, в които mm -hmm. обичам го този спорт. Даже пуснах една шега, че бих Григор Димитров на тенис. Те казаха, как е ми как? Аз играх с ракета, той без. И аз играх 6 години, но не можах да го овладея. А таблата, Тъй, тази... таблата, е много рядко. Таблата е стара игра също. Но като седна играя, е там. Падам, бия, падам, бия. Днес пошла и радио и телевизия Делта. Разговарям с Димитър Тоджаров в Шкумбата. И сега ще опитам дали знае някой вид за себе си. Много са тия вицове. Единия, който ми каза едно дете, аз му подарих три сладоледа. Защото беше за горещо, за, да Може, за да може да не да да ги изеде и трите. Mm -hmm. И е хубав и ме величае. А сега след това интервю мога да се удара в някой стълб тук, около, след думите, които ще кажа. А, застанала красавица пред огледалото и mm -hmm. вълшебното и казва огледалото, огледалото, коя е най-красивата. Огледалото казва от ти, Застанал uh, Челентано, кой е най-добрият певец? Mm -hmm. Ти. Застанал български шоумен и казал, кой е най-добрият шоумен? Uh, ти. А шкумбата Шкумбата е бок и не подлежи на сравнение. О, леле, майко, леле, майко, Това ми го каза да. един такъв 4-5 годишен момче. Явно. И, го... и точно когато си бил 4-5 годишен, видях една снимка и с интернет свирил си на акордеон. Аз като музикант не мога да не те попитам. акордеон? А, свириш ли фиано, в момента? Да. Мандолина, китара. И свиря в момента този е спектакъл. Аз ще дойда в Фруси с този спектакъл. Ти си човек оркестър. Ще дойде Играеш това, толкова кака. спортове, свириш, говориш пет езика. Това е. Да, Де, да знам. Да, ще ли те чакаме мезици. в Русе с оркестъра. Ще го направя, той се казваше Го убийци. Там ще... показвам как се свири на пиано, Клайдерман как свири. Mm. А, и така нататък и така. Правила това съм интервю е от... с Клайдерман. И аз а, се градея с това, да. Ми поздравете го, ако го видите, аз го помня от това. Ако дойде пак години. в Русе, да. А... А как минаваш през трудните моменти в живота си? Успяваш ли да запазиш усмивката? Да, бързо, бързо минава. Бързо, бързо. Бързо, усмивка. Може би пак съм повреден, нали, не съм нормален. За мен всичко е пей сърце, махни с ръка и дай нататък. Тоест това, че си шегаджия, прави живота ти по лек Разбира се. Може ли да го обобщим така? Разбира се. А кой е комикът, който ти е комир? Не само български, може да почина. Робин Уилямс почина. Гледал, да. гледал съм го на живо, гледал съм го. Великият как... А, да. uh, От световните. Естествено, първият е Чарли Чаплин. Кой, кой не сваля шапка пред uh, първия? Не комик, той е творец mm. в областта на усмивката. Да не забравяме, че Чадомир е казал, един ден без смях е загубен ден. Имал ли с такива дни? Не. Е, това е. Поздравявам те. Благодаря. И ти благодаря за този разговор. До скоро на Шигоубийци, така е, за на новия спектакъл. Ще, ще те очакваме с нетърпение. Чакам на първия ред, за да те поздравя с една песен. Добре. Като шкумбата, не като дърма. Благодаря, благодаря. Също.